И здравейте хора, аз съм Селян и днес ще ви кажа за един филм, който гледах миналата седмица. Филма се казва Съюзът. Филмът е екшън комедия и е на Netflix и от 2024 година. Разправя се за един човек Майк, който е строителен работник. И един ден неговата детска любов Роксана го потърсва за разузнавателна мисия. Моли го за помощ. Даже го опоява и го занася в Лондон. Той искаше да се върне, обаче не се върна обратно в Щатите. И там на една много такава разузнавателна мисия. Сега ще гледате филма и ще разберете. Аз малко от резюмето казвам. Аз съм го гледал, интересен е филма, препоръчвам. Чувам с български субтитри, разбира се. И с български субтитри, разбира се, и е интересен. Има екшън, има комедия, има от всичко. От двата жанра има от всичко от тях. И това е общо взето. Гледайте филма и ще разберете. Това беше всичко от мен. Надявам се този клип да ви е харесал. И ако е така, пръснете един лайк. Абонирайте се с камбанка, за да получавате известия, когато кача ново видео. Последвайте ме в Instagram, линк в описанието към моя Instagram профил. Ще има линк до описанието към моя Instagram и към моя геймърски канал също има линк в описанието. Там качвам и в другия ми канал, който е геймърски. Аз бях Селян и до нови срещи. Чао, чао!